Здравейте! Днес ще ви покажа как да добавите маниста към проекта си на една кука. Това, което ще ви е нужно, са манистата, разбира се, и една тънка кука. Тази, която имам аз, е Тюлип 23 номер 0,45 мм. И така, започваме. Първо плетете до там, докъдето искате да добавите манисто. Аз имам да направя още една бринка. И така. Сега слагате манистото на тънката кука и прекарвате бринката през манистото. След това връщате обратно куката, с която плетете. Правите една верижна бринка и продължавате. Сега ще го покажа още веднъж. Така. Слагаме манисто на тънката кука. Придържаме манистото и изваждаме преждата през него. Оп. Заплитаме една верижна бринка и продължаваме нататък с плетката. Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро!